просто се опитам да се съвзема от разговора и още съм напрегнат. Професора много готино, обаче отговаря с една-две думи. Той беше и ендокринолог, а другото отговаряше и за половата система при мъжете. Другата му специалност. Да, просто ендокринолог, но просто това е много интересно, но така не успях да влезна в разговора, защото става дума за така по-особена ситуация. Професора беше много обран в това отношение и не можах да разбера на къде. Какво ти обяснявам? Давай сега да случи. Аз не можах да гледам интервюто, че пуших. Човека е против тютюнопушенето. Защото много добре изглеждаш. Това е нормално. Тия болеци. И ти си против... Не, наистина. И аз съм против тютюнопушенето, да. И аз ще ги отказвам вече. Моля, аз съм ги отказал и не съм пушил от Евгений, свидетел, от един момент, който трябваше концерт да правим преди 5 години. Аз не можах да взема едни височини и рязко спрях да пуша. От тогава не съм пушил нито една цигара. Така. Да, просто рязко ги спрях и това е. Като каза концерт, имаме въпрос, понеже ги... Виж как да ги навързвам с концерт. Да, защото си интелигентен. Бега от тук. Добре, понеже вчера завършихме предаването, Годжи трябваше да разкаже интересни неща от Норвегия. Да. Знаеш какво предлагам днес? Не. Да си говорим днес учтиво. Айде. На вие. Добре. И примерно като на вие, така доста да бъдем какви? Възпитани. Възпитани днес, но и да бъде като в Народното събрание. Уважаеми господин Дирего, уважаеми господин Трифонов, уважаеми господин колега Годжи. Искам така да си. Добре, уважаеми господин Радков. Не, първо се обяви към всички. Така, нали в Народното събрание първо... Няма нужда да обявяваме към всички. Хубаво е, всеки, който вземе. Уважаеми господин Евгений Димитров, уважаеми господин Георги, уважаеми господин Радков. Да. Бихте ли казали, кои са основните неща, които вълнуват като желания уважаемите зрители, за да можем да бъдем адекватни на техните желания и да изпълним със съдържание това, което те искат. Да бъдем любезни и да бъдем изпълнители на тяхната воля. Затова, господин Радков, бихте ли имали тази невероятна любезност и изключително добро отношение да прочетете и да ми кажете какво искат уважаемите зрители? Много ви благодаря, уважаеми господин Евгений Димитров. Той не каза нищо, нали? Аз, господин Радков, говоря. Знаете ли как се изява в Япония, като настъпиш някой, той казва: извинявайте, че вашия ви сушайоши крак попадна по моя ни сушайоши. Та, уважаеми господин Трифонов... Вие ходили ли сте в Япония, уважаеми господин Радков? Уважаеми господин Трифонов, с цялото ми уважение към вас, аз и уважаеми господин Евгений Димитров, и уважаеми господин Годжи, уважаеми оператори, господин всички Татарски... са уважаеми, окей. Да, благодаря ви за този подход към мен. Аз не съм ходил в Япония. Тогава, като не сте ходили в Япония, вие, уважаеми господин Радков, уважаеми господин Димитров, уважаеми господин този, онзи, всичките уважаеми, вие откъде знаете, че там така се действа? Как имате тази информация? Уважаеми господин Трифонов, според вас, уважаеми, според вас човек трябва ли да ходи някъде, за да знае това нещо? Вие така го казахте, уважаеми господин Радков, и вие там тия. Да, и вие, тия. Добре, всичките заедно. Вие така го казахте, че все едно сте били там. Добре, да не говорим за това. Уважаеми господин Радков, бихте ли казали какво искате, уважаеми? Разбира се, уважаеми господин Трифонов, с цялото ми уважение и респект към вас, понеже вие и уважаеми господин Евгений Димитров казахте за концерта, че ви е паднал гласа. Да, казах за това, че преди концерта на една репетиция се оказа, че не мога да взема една височина. И когато не можах да я взема, попитах Евгений, уважаеми господин Димитров, го попитах: аз с това, що не мога да я взема тази височина? Той каза: защото ти пушиш. Тогава не бяхме на тая форма, уважаеми вие, а беше директен и така леко с пренебрежение и с, да не кажа и с отвращение, каза: защото ти пушиш, и аз ги спрях веднага. И в интерес на истината, уважаеми господин Димитров, след това взех височините. Помна, боледувахте, имахте ларингит тежък по едно време. Не, това беше преминаване. Добре, аз между другото, уважаеми господин Трифонов, мен па ми изчезнаха горните. И вие така е, но това е, уважаеми господин Радков, защото вие се тъпчете като свиня.
Вие, С цялото ми уважение към вас, уважаеми господин Трифонов, уважаеми Евгений Львов, искам да ви кажа, колкото да ви уважавам, имам и респект към вашата професия и вашия телевизионен път и вашия професионализъм. Искам да ви кажа, че аз гласа няма нищо общо с тъпченето. Трябва да ви кажа, уважаеми господин Радко, че освен, че са тъпчете като свиня и пушите като пар непрекъснато. Поради тази Благодаря ви за тези мили думи, уважаеми господин Трифонов. Толкова сте мил. Но нека да започнем с уважаемите зрители. Уважаемите зрители, да. Уважаеми зрители, уважаеми... Да, всички заедно, той е оня всички, да. Ивайло Ангелов ни пише. Да. И преди това Мишое Сеиров. Въпрос към Слави Евгений Димитров, към уважаемите. Да. Може ли да кажете какво правите през деня, в който имате концерт? И Ивайло Ангелов пише, здравейте, какво да. Здравейте, Ивайло Ангелов пише, и здравейте, бихте ли разказали кое турне или концерт са били най-голямото ви предизвикателство като музиканти, а също и в организационен план? Господин Димитров, заповядайте, уважаеми господин Димитров, заповядайте, отговорете. Уважаеми господин Трифонов, само да питам, уважаеми господин Димитров, понеже имаше към уважаемите Слави Трифонов, какво правите преди концерт, деня преди концерт? Ние сме на репетиции постоянно. Концертите изискват повече време, но така се получава, че когато наемаме стадиони или зали, особено и в други държави, разбира се и в България, ние нямаме много време, с което да репетираме толкова, колкото да можем да обиграем изцяло залата, пространството, стадиона. Затова сме доста ангажирани и много малко имаме свободно време. Има много организация, много екипи. За радост те са добре разположени професионално. Всеки прави това, което му е работата, но ние в крайна сметка репетираме. Това правим много. Много репетиции има преди концертите, защото ние сме хора, които искаме всичко да бъде максимално добре, зрителя да бъде максимално доволен, затова правим много репетиции. По няколко на ден, те са при различните групи по различен начин, но аз съм забелязал, че все пак трябва да има време, в което да има така повече човек да се събере, да има повече и спокойствие. Преди концертите даваме едно време от няколко часа задължително, но през цялото останало време се репетира, работи се посред нощ. Това Евгений няма да каже нищо различно, защото то е такова. Абсолютно е така. Да. По часове аз мога да кажа, отивам, ако концерт е в 7, на стадиона сме в 3. В най-големия ПЕК. Ти си в 3 часа. Извинявайте, вие, господин Радков, вие сте в 3 часа. Иначе, да, вие, извинявайте, уважаеми господин Деве, вие сте към 11-12. Да. Не, предния ден още започват да работят, така че... Работят много хора и през нощ. Уважаеми господин Димитров, уважаемия господин Ангелов пише, кой концерт в организационен план е бил най-така тежък или имало най-голямо предизвикателство като музикант и на организационен план, кой е бил най-тежък, пита уважаемия Ивайло Ангелов. То е различно за всеки. Може би на стадион Васил Левски, уважаеми господин Трифонов. Той беше най-мащабен и най-сложен за организация, защото работиха близо 2000 души само от нашата страна. Тоест от страната на сцената бяха близо 2000 души, от страната на публиката бяха 70 000. Но той беше сложен. Господин Димитров, уважаемия господин Димитров, който занимаваше основно и с организация, имаше и като продуцент огромни отговорности, пък и като композитор, и като участник в концерта беше много сложно, защото и заваля дъжд и аз бях много отдалечен и това пък беше още по-сложно. Аз не се и прибирах, защото хората ги валеше и реших, че трябва всички да ни вали, като ги вали хората, с изключение на инструментите, които са много специални, скъпи и трябваше да бъдат запазени. Сложен концерт беше, уважаемия господин Димитров, може да каже. Като организация със сигурност беше най-сложния. Кажете, уважаеми господин Радков, уважаеми господин Трифонов, уважаеми господин Радков,
Но сме имали много интересни предизвикателства по време на концерти. Буря ни е застигала, не само... Когато ни заваля уважаемия дъжд. Уважаемия дъжд, когато ни заваля, бяхме по-подготвени. Но имали сме случаи, в които сме подпалвали сцената с фойерверки, дъжд, който и буря, която почти едва не разруши сцената. Това беше 2001 година в Шумен, много добре си спомням. Имахме евакуация на екипа и на публика. Как евакуация? Евакуация трябваше да евакуира публиката. Просто беше... Защото беше много опасна бурята, която дойде и не мисля, че в самите допълнителни заграждения и допълнителни неща, които бяха поставени заради концерта, можеха да издържат, можеше да паднат върху публиката. Въобще можеше да се случат много неприятни неща. Тока, много е различен тока, който се взима, за да може да захраним сцената. Той минава през определени места, които се наводниха, което означава, че може да има късо съединение и да стане нещо. Казахте, извинявайте, уважаеми господин Трифонов, като казахте ток, уважаеми господин Годжи, има много интересна история, където го ударил ток. Много смешно. Това не е желание от зрителите. Да, това не е желание от зрителите. Имаше такъв въпрос за зрителите. Това беше преди 3-4 дена. Но, уважаеми господин Димитров, за Норвегия да разкажете... Господин Годжи. Сега господин Милчев. Дълбоко си извинявам, че сбърках вашето име, уважаеми господин Димитров. Уважаеми господин Милчев, бихте ли разказали за Норвегия нещо и за ромските... Имате и ромски такива истории. Това, дето да, от време на време, като сме работили с ние, харесваме ромите и с много от... Добре, наричаме ги цигани. Какво значи роми, като те самите се наричат цигани. И се е случило да има изцепки от сорта на това. Закъснява един известен изпълнител за студио. Ние го чакахме, няма да споменаваме името, защото е много известен. Да. Идва в студиото, аз му викам, какво става, що закъсня? Той каза, ходих да празнувам 40 на един кумши. Това като оня, където се чудил какво да каже и отива на погребение и вика, че си умрел. Аз знам и кой е този. Той също е известен. Същия. Той същия е този. Същия, дето уреждаме едно участие, имаше, още го има едно заведение на опашката на коня. И аз му обяснявам, точно за опашката на коня се намира заведение. Той ми звъни и ми вика, Гожи, аз съм на царо семенител. Дай да не говорим за тия неща. Вече дай да видим друго, което желаят. Уважаеми господин Радко, вижте какво друго желаят хората. Уважаемите зрители. Да, уважаемите зрители. Уважаемия Светослав Палански ни пита. Тук отговора е да. Нямаше кажа. Пита, предизвиквам Слави да каже, били са двойка с Елена Папаризо. Каква двойка? И казах да. Елена Папаризо е мой приятел и ние с нея сме имали песен и тя е изключителен професионалист. Тя си има мъж. Никога не сме били... Значи грешно съм отговорил. Никога не сме имали никакви други освен професионални взаимоотношения. С Елена Папаризо. Да. Искало ли ви се? Да, само в фантазиите. Но това е... Не може да навлизаме, уважаеми, в фантазиите на хората. Аз не искам да споделям за моите фантазии. Нали това беше клипа в розовата стая? Не, в оранжево беше. Това е решение на господин Халваджан, между другото. Той го прави този клип. Уважаеми господин Халваджан, да, той го прави този клип, да. Оранжев. Това е хубаво, ще правим, като каза Халваджан, уважаемия господин Халваджан каза, че ще направи клип с Годжи. Какъв клип? Евентуално, кажи каква е... Имаме идея да направим, като мине епидемията. Като мине тази пандемия, епидемия, понеже направихме два образи, да направим Кантарджиев и уважаемия професор Кантарджиев, уважаемия генерал Мотавчийски, да направим някакъв позитивен клип с песен. С тях песен да направите. Добре, това като мине цялата епидемия. За сега няма да правите нищо подобно. Няма, това е в позитивно. Сега нататък да преминем. Уважаеми господин Радко. Благодаря ви извинете ме, че не ви казах уважаеми. Благодаря ви. Много ми е приятно, уважаеми господин Трифонов. Да, и на мен също. Интелигентно подхождаме към нещата. Изпитам ужасното нетърпение да ви шибне един в физиономията, но за сега се сдържам и ви казвам уважаеми. Какво ще постигнете с това, уважаеми господин Трифонов, след като размажете моята така нелицеприятна след може би от 10 години физиономия? Защото вие нарочно правите всичко това, за да ме тормозите. Вие не го правите. Според вас сега ви тормози господин Трифонов. Да, точно правите. Правим ли добро впечатление, с добър изказ, с добър език, уважаеми зрители? Добре, нека да видим зрители. Какво желаят уважаемите зрители. Нищо особено. Не е нищо особено. Но има и особени неща. Да, кажете. Моментът е, че ги избирам.
Сега, уважаемия Владислав пита, въпрос към уважаемия господин Трифонов, който аз много уважавам, разбира се, и никога не съм имал желание да му разбия муцуната. Някой път съм имал желание да му кажа, но никога не съм си го позволявал, защото все пак аз съм на заплата, но винаги съм... уважаемия господин, който е? Здравейте, това е много... Благодаря за този въпрос. Той изиска много подготовка, изиска много интелектуален потенциал, който уважаеми господин Трифонов, разбира се, има. Както знаеме, прочел много книги. Една от тях е Шогун. Айде бе! Има чуш, че изпускате някои емоционални състояния, които напират във вашата душа, господин Трифонов. Въпросът е... Здравейте! Искам да попитам, уважаемия господин Слави Трифонов, който аз дълбоко уважавам и имам респект към него, за тези 20 албума, които има и целият му творчески път, и към хората, които са всички професионалисти в телевизия 7/8. Колко е вдигал най-много от лежанка? Добре, ние трябва да отговаряме. Сложен въпрос. Ако искате, имате време да помислите. Трябва да ви кажа, уважаеми господин Радков, че и уважаеми и вие, и ти, и уния, и всички. Да, уважаеми господин Нейков. В фитнеса веднъж се засякох с няколко афроамериканеца, които работеха като охрана на един много голям холивудски актьор, който беше тук за снимки в България. Ал Пачино? Не, Уесли Снайпс. Уесли Снайпс. Уважаеми Уесли Снайпс. Уважаеми Уесли Снайпс беше в България за снимки. Той е много прочут холивудски актьор, екшън актьор. Той самия е много трениран. Тогава аз бях в такава фаза, в която тренирах много и с един от неговите, така да се каже, уважавани сътрудници, афроамериканци, дигахме, мисля, че съм дигал 200-300 кг. Не, 200-300, мисля, че 190. Ма това наведнъж ще дига или примерно колко дига за... Не, това е като си легнал да дигнеш нагоре. Както и да е. Не, аз не съм, аз съм с много дълги крайници. Това е много сложно да се дига голяма тежест с дълги крайници. За да дигаш голяма тежест, трябва да си с по-къси ръце, за да може да има повече сила. Но това няма никакво значение. Сега не спортувам по този начин, откакто си чупих крака и още нещата тръгнаха по съвсем друга, за съжаление, посока. Не спортувам по този начин, спортувам по друг начин, нещо, което ти не правиш. Защото вие, уважаеми господин Радков, са тъпчете като свиня. Уважаеми господин Трифонов, никога не съм влизал във фитнес. Но като казахте, това че не ви ли е мъчно? Мъчно ми е. Че не влизате във фитнес? Да, мъчно ми е. Плакал съм добре, преди, може би, 10 години. говорим за това. Искам само да попитам с тези дълги крайници. Като малък ползвали сте ли да взимате круши на децата, които не са достигали? Каквото съм могъл. Дайте, уважаеми господин Радков, дайте да видим какво искат другите. Ползвали сте да взимате круши високо дървото? Ползвал съм, каквото мога да съм помагали на по-ниските? Помагал съм на по-ниските, разбира се. Дайте да видим сега какво искат другите уважаеми зрители. Благодаря ви, уважаеми господин Трифонов. Да, уважаеми господин Радков. Да. А сега стихотворение. Добре. Питаш ме, аз съм водил 2 разговори скетч, така че давай нататък, уважаеми господин. Аз, уважаеми господин Трифонов, освен тук. Знаеш как ми минава на мен деня? Не ме интересува, уважаеми господин Радков. Не ме интересува как минава вашия ден. Вие сте професионалист, трябва да дойдете на работа. Да. Магазина, аптеката. Аптеката, магазина, работа, магазина, аптеката, работа, магазина, носене продукти на жена, тъща, брат, такова, работа, магазина, аптеката, магазина, аптеката, добре, работа. Какво толкова взимате от аптека? Аз не мога да разбера. Вие какво пазарувате от там? Взимам много хубави круши са пуснали в аптеките, ако не знаете. В аптеките круши. Да, добре, круши дайте да видим. Взимам си лекарства за кръвно. Да, добре, вие имате ли кръвно? Да не ги пиете с кофи тия лекарства, нали? Един път, като си вземете лекарства и толкова. Да, но аз пия 3. И се гордея.
Извинявам се. Хубаво е да се сменят настроенията, за да има... Ма не, хубаво да си сменят. Давай нататък какво искат хората. Хората искат много неща. Да. Моника Константинова пита. Да. Здравейте, искам да попитам конкретно Слави как прекарва свободното си време през уикендите. Нямам такова. Няма такова, уважаемия господин... да. Така че не знам как да го прекарвам, като нямам. Така че това се приключи този отговор. Нататък, уважаеми господин Радков. Краси да разкаже дали има други умения Венцислав Владимиров. Какви други умения? Като Годжи, примерно да рисува или да псува. Благодаря. Годжи... Нямам други умения. Няма други умения. Той всъщност няма никакви умения. Георги Желясков пише: здравейте, имам предизвикателство Слави да разкаже историята с момиченцето от киното, което го е помолило да я изчака. Не знам за какво става въпрос. Това е история, която не е свързана с това, че си купих един мотор. Много хубав, интересен и реших да го покарам. Обаче, понеже беше много топло и аз не си наруших правилата, което никой не бива да прави. Особено хората, които карат мотори. Аз наруших правилата, защото не си сложих шлем. Ау! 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 Чакай малко. И тръгнах към киното, да отида на киното, поне да... В смисъл, че не е имало такъв размер шлем, затова не имаше шлем, но аз просто си го сложих на ръката, за да не го нося и да не си го слагам, защото беше крайници. На дългите ми крайници. На по-дългата ръка. На по-дългата защото ръка. другата е по-къса ли е? Да, точно така. И спрях на светофар на един светофар, да не уточнявам кой къде. Обаче ми няма значение. И спрях на този светофар и понеже беше много топло, хората ще отворили прозорците и на червено спрях и от първи бях на светофара и до мене човек, който чакаше да светне и той да тръгне там да пресича, започна да ме псува. И да обяснява каква съм гад, колко съм отвратителен и всеки такива неща, които аз нямаше как да реагирам, защото как да реагирам, трябва да спазвам законите. Единственото, което повелява закона в този случай е си трая. И аз си трая без да направя нищо и гледах напред в празното с изпразнен поглед и чаках да светне зелено и то не светва и не светва и той ме псува и псува, а наоколо хората с отворени прозорци по колите наблюдават цялата тази история. И светна зелено, аз дадох газ и тръгнах и през цялото време си мислех да ти и славата, и въобще, че ме познава, и мотора, и каската, и всичко, и защо, за това ли е всичко, за да човек, който не ме познава, въобще да започне така да се държи отвратително. И бях много ядосан и спрях пред киното и влезнах вътре в киното, арена тогава. Мисля, че сега не съществува. Влезнах в киното, то там хладно, всичко нормално и към мен се приближи едно малко момиченце, примерно 8-9 максимум годишно. И каза: господин Трифонов, мога ли да ви помоля нещо? И аз гледнах, бях наистина много издивял. И казах: да, госпожице, тя е много красива, мислейки си, че тя ще поиска да автограф или се снимаме, разбира се, никакъв проблем за това, но просто опитах да се контролирам. И казах: да, госпожице, кажете. И тя каза да ви помоля, ако е възможно, да ме изчакате 10 на години. И аз се опитах да асимилирам и казах: за какво да ви изчакам 10 на години? Тя каза: ми да се оженим след 10 на години. Красавица. Аз се огледах и гледам баба й, която явно баба й, възрастна жена, на няколко крачки зад нея, казва ми... аз казах: това вашата внучка? Тя каза: да, тя много ви харесва. И аз въобще как да реагирам в тази ситуация? И казах: госпожице, аз сега съм ужасно възрастен, а след 10 на години ще съм по-възрастен, въпреки че това беше случка преди 10 на години, иначе след 10 на години, иначе сега вече съм. И казах: така че вие след 10 на години ще е една млада, прекрасна, красива дама и ще имате много обожатели и въобще ще си имате съвсем друг живот. А малката, която забравих, мисля, че казваше някакво традиционно българско име, Десислава Гергана, не знам, нещо такова, а може и да греша, забравил съм как се казва. А малката му погледна и каза: добре, но според мен ще загубите. Това е историята. А това е ли... Да.
Благодаря за историята. Има въпрос от Божидар Георгиев. Здравей и Слави, кажи ни най-накрая какво стана с Марта и Тончо. Нямам представа какво е станало с тях. Да, имаме по-натам напредваме във времето. Стела Янкова пита, понеже аз отговарям и за времето, уважаемото време. Между другото, уважаемия Атанасов Ванката за първи път позна, откакто е в синоптик, че днес ще завали дъжд, което го поздравявам. Да четем. Да. За първи път от година. Да. Стела Янкова пита, Слави, защо все казваш? Защо? Че няма истинско приятелство между мъж и жена. Ако не са много красиви, пак ли ще ми се иска? Аз мисля, че не е вярно, че няма истинско приятелство между мъж и жена. Просто е трудно да има приятелство между мъж и жена, защото има други неща, които са много по-силни в момента, в който се изпитват. Имам предвид любовта или привличането, включително сексуалното привличане. За да има приятелство между мъж и жена, трябва да има много време да е минало, да има достатъчно яснота по отношение на характерите, но това не, моето мнение не е меродавно. Нали, това е, в момента ни гледат много мъже и жени, които са приятели и това е прекрасно. Моето мнение е базирано на моя опит, а моя опит е свързан с... Огромен опит. Това, че не знам какъв е, но аз съм човек, който съм в много по-нетипична ситуация и поради тази причина при мен явно е по-трудно, съобразено и с това какъв характер съм аз или... И така че моето мнение не е важно. Не, то касае мен, а не други хора. Другите хора си имат собствен живот. Нататък, господин. Александър Проданов ни пише. Аз, моля се, господин Трифонов, да се държим сериозно. Все пак, извинявам се, че избуснах така неадекватно, но искам да ви попитам съвсем истински. Момчето е на 18 години. Александър Проданов ни пита. Да? Аз съм на 18 Да. и винаги съм искал да бъда водещ на вечерно ток-шоу. Въпросът ми към Слави е, какво е да си водещ и да интервюираш световно известни личности? Искам да знам какво е чувството да стоиш зад бюрото и да можеш да говориш с тях. Това пита момче, което е на 18 години. Ако иска да е водещ на вечерно ток-шоу, младите ги са в друга телевизия над 18, ако иска да... Много е трудно, защото това не е въпрос на просто нещо, което можеш да научиш или нещо, което е някъде може да се научи. Това е въпрос на стечение на обстоятелства, също като музикалността. Може много да се трудиш, да искаш да си музикант, да свириш по 24 часа на денонощие, но ако не си музикален, няма да има никакъв ефект. А това да си музикален решава съдбата, защото там ние още не сме уточнили човечеството как става така, че един човек да е музикален, пък друг да не е. Същото и с това да си телевизионен водещ, изискват се качества. Когато съм стартирал да бъда това, съм изпитвал силно съмнение, че ставам за тая работа, а и до ден днешен изпитвам подобни съмнения, но съм имал увереност от много гости, с които съм имал чест наистина и невъобразим късмет да мога да общувам с тях, че всъщност на база на моето естествено поведение и начин за водене на разговори съм успял да ги накарам да бъдат откровени, да се забавляват. Аз имам избор, когато съм телевизионен водещ, да създавам настроение за моя сметка, да не е толкова за сметка на моя гост. Понякога и това се е случило, но обикновено с български псевдоизвестни личности, които си мислят, че са известни и това е тяхната самозаблуда и поради тая причина се държат като известни хора с претенции, с някакви изисквания, които са смешни. Тогава съм си позволявал да бъда ироничен и да правя да е смешно или забавно за сметка на госта, но при всички случаи с световно известни личности съм избирал те да се чувстват спокойно, да не задавам жълти въпроси, да не правя... Налага се да имаш чувство за хумор, огромен опит
да имаш допълнителни качества, ще е много трудно. 18 годишен ще трябва да първо да е ясно, че ставаш за тая работа, пък след това да натрупаш огромен опит и да имаш късмета, който имах аз, да работя с изключителни професионалисти в всяко едно отношение. Трябва екип. Много е сложно. Съветвам те да си мислиш да работиш нещо друго. Тая работа е сложна, трудна, висока цена се плаща, трябва да живееш в нея. По-добре си измисли нещо друго. Нататък. Значи, понеже имаме въпрос от Мирела Кирифейска. Мирела коя? Керифейска. Керифейска. Да. Странна фамилия. Задавих се с един спагет. Ядох. Ял си спагет и се задава в момента спагет. Не, аз се задавих към 1,5-2, но явно още не съм го такова. Ядох един спагет. Добре, нататък? Нататък. Сега сте отворени. Добре, на мисълта ми е, ако може господин Трифонов да разкаже някоя забавна история с Деси Добрева по време на концерт или след това. Може да го оставим за утре. Да. Утре ще продължим ли да рубриката? разказвам весели истории с Деси Добрева. Разкажи тая с чесана. Не беше чесана, беше лук. Тя се беше нела с чесана и излезла... Не с чесан, с лук. Някой казал, тя е много интересен човек, като човек. И някой не казал, като някой, че... не като някой. Извинявам се. И някой казал, че тя трябва да яде кромит лук, за да й се оправи гласа, и понеже е огромна предизвикателство на сцена и ние излизаме наистина, забравих кой град беше, но имаше 20-30 хиляди души, една огромна такава като огромна група хора срещу нас, и тя се обърна срещу мене, трябваше да пееме назад Моме Калино, и тя като ме дъхна на този кромит. Само ти си го правил също веднъж, нарочно се беше наял с чесън. По Ама аз се бех телевизия. наял с чесън, защото знам, че ти мразиш да ти дъхтят на лук. Право. И даже играх Леонид и влезнах долу от магазина и взех един китайски чесън. Ама ужасен беше. И си го бех 4-5 скалитки. Толкова беше лют, че като го лапнах и ми падна гласа. Беше ужасен. И виж, като направих така. И целият ред от публиката така. Ужасно беше. Евгений, ще пеем ли нещо или да свършим? Има много желаещи за песни има, но само да попитам, поне съм продуцент на това предаване. Господин, уважаеми от мен, господин Християн Ночев, как сме с времето, господин Ночев? Отдавна сме минали времето. Но господин Трифонов контролира времето. Да, ще продължим. Ще се обръщаш. Уважаеми господин Трифонов, уважаеми господин Димитров, искат ли хората да изпееме някоя песен? Искат да изпееме много песни, което е прекрасно. Извинявай. Да. Господин режисьор, що така ви се слага днеска? Аз не решавам, пък господин Трифонов, защо? С микрофона. Фраз няма ми избиеш, да три зъбра и тук да ми... Ти си ги изби сам, като падна с мотора. И ми се обади, караше един мотор, той е като децата краси. Искам мотора! Искам мотора! Един мотор е един, като излезла пред мен и вика, краси, не те видях. Паднах, влачих са 30 метра и ставам и правя така. И да един полицай при мен краси. Добре, ти викам, да, добре, нищо ми няма. Тръгвам си. Викам, нещо ме боли тук и правя така на огледата. Викам, пич, не ми зъба. Предния зъб. Това става в 2 часа и викам, пич, няма ми зъба, а вечерта им предаване. И хората казаха, че трябва 3 дена да лежа, да не гледам телевизия, и ти каза, няма да стане, и играх тогава Мондио. Играх тогава Мондио веднага след като си удари главата след 2-3 часа. И тръгва ми полицай, краси да извикам линейка, виж, мотора е така. Викам, да, няма, да викаш, колебилото така да бъде, викам, няма. И от тогава не кара мотор. Евгений, няма да пееме днес. Не, моля ти се, дай да изпеем една песен, защото хората искат. Тук сериозно. Евгений, аз ти казвам, ти не ми даваш възможност. Сериозно, извинявам се. Казва Евгений. Не, уважаеми. Мое щастие. Страхотна песен. Найде да изпеем. Мое щастие. Ние не сме пяли никога. Прекрасен повод да я изпеем сега, макар и само с пиано. Хората не искат някакви песни, които сме пяли, бе. Има и такива, които сме пяли, но и такива, които никога не сме пяли.
Супер! Но това е една от тях. Хайде да прочета няколко от нашите зрители, това, което са написали.